Здравейте! Не знам колко близо се държи. Включен е, да. По-близо. Да, нямам много опит с микрофона, така че ако не ми се получава, казвайте. Здравейте! Казвам се Миглена Стумбова и съм интериорен дизайнер, основател на студио Шкафа. И имах удоволствието да работя в Велико Търново по възстановяването на една доста стара къща, недоказана почти 200 години. Тоест трудно ни е да намерим информация точно кога е построена, но предполагаме нещо около 200 години е. Поне някъде бяхме прочели 1820, но пак казвам, не е доказано. И днес съм да ви представя как дадохме нов живот на Велко Джамджията номер 10. Кръстихме го Тоскана, не Търново. Първо, защото асоциацията на хората, които са извън този град, когато видят толкова много тухли, зид и изобщо стари сгради, си представяш как това нещо е по-скоро някъде в италианската, испанската или френската провинция. Тоскана, разбира се, е по-отличимо, куполите на църквите там. И затова казахме, да, Тоскана, но не, всъщност е Търново. Започнахме това преди 3 години и моята презентация започва с това какво заварихме тогава. Всъщност влизането ми за първи път в това пространство беше много впечатляващо, не само заради самата архитектура на къщата и този куполен таван и зидовете и тухлите и изобщо цялото строителство с такава история, а и едно вдъхновение, което се вижда от балкончето, именно храма Свети Константин и Елена, който е построен от Кольо Фичето и съответно има изключително отличителни детайли, които той е поставил още преди години. Като интериорен дизайнер аз работя вътре в помещенията, но винаги се вдъхновявам от окръжаващата среда, от това, което ни заобикаля. Смятам, че е изключително важно да бъде създаден баланс между вън и вътре и колкото е възможно красотата, която ни обгражда, да бъде част и от вътрешната среда, от интериора. Затова взаимствахме, мога да кажа, и пооткраднахме малко детайли от неговото творение, създавайки детайли вътре в нашия интериор. Това е още една снимка на как изглеждаше пространството в самото начало. То беше доста усъкатено от предишните собственици, бяха пристроявани неща, имаше, всичките тухли бяха боядисани, лакирани, шпакловани на места, изобщо беше скрито. Дограмата изключително компрометирана, от времето неподдържана. Всъщност трябваше написах да се изтупа праха от този шедьовър, този диамант. Да. Но всичко започва от едно вдъхновение. Освен самата архитектура като вдъхновение, в моето съзнание в годините аз се възхищавам на старите сгради, на как хората пресъздават стари исторически сгради с нови материали. И всъщност това е пример за една църква, която се намира в Испания, изоставена, но възстановена от едно архитектурно студио, които всъщност по изключителен начин са запазили зидовете, арките, всичко, което е автентично, като са го подчертали и са го допълнили с съвременни материали, дизайнерски обекти и са направили един страхотен мост на времето, в който се срещат миналото и съвременното изкуство. И така идваме вече в нашето съвременно изкуство. Накратко, за да си представите пространството, съм дала един план отгоре, който е много образен в тази картинка, но всъщност ние имаме еднопространствено голямо помещение, което трябваше да стане функционално жилище. С всичките му удобства, с всичките съвременни нужди, които може да има един домакин, така че да живее пълноценно в това пространство. Да имаме хубава баня, да има място за приготвяне на храна, за събиране с приятели, за почивка. Предизвикателство, разбира се, беше отделянето, обособяването на спалня, защото цел номер 1 беше ние да запазим и да възстановим архитектурата, а не да я скрием и да я затворим. Единственото нещо, което преградихме, беше да направим банята,
Зоната за сън, както я наричаме, е всъщност преходна и така уютно скрита зад една библиотека, но е по средата на помещението. Може да минем натам. Преминавам към съвременните снимки, защото всъщност вече интериорът е завършен и имаме хубава фотосесия, която колкото и да е красива, не може да пресъздаде това колко е магично вътре, но се надявам да мога с разказа си сега да ви го разкажа. Всъщност изчистихме тухлите, камъка и започнахме да търсим начин така, че да вплетем съвременните дизайн продукти с нуждите и функцията на пространството. Да, ние може да си вървим през презентацията, защото няма да ви посочвам конкретно кое как е, но естествено инсталациите са нещото, което са най-голямото предизвикателство в едно такова пространство. И то не е само електроинсталацията, водопровода, вентилацията, въздуховодите. Нямахме желание да слагаме гипсокартонни куфари и изобщо всичкото това нещо да бъде компрометирано. Трябваше просто да се вижда по най-добрия начин. Затова с много предварително планиране, обмислене на това как ще се използва всичко, банята мина през едни конструкции на тези тръби, вентилатора, защото банята се намира в центъра на помещението и трябваше да бъде изведен въздуха някъде. Всъщност имаме тази метална тръба, която минава вентилацията в нея, а пък за готвенето използвахме съвременно решение на един котлон, който има абсорбатор вграден в самия котлон с филтърна система, така че да елиминира отвеждането с тръба на тази миризма, когато се готви. Използвахме много текстури, като естествения паркет, който всъщност е на едни плочи от 100 на 100 см, но в същото време това е една техника, която едно време се нарича интарзия, сега е пресъздаване на тази интарзия, подреждането на тези тъй наречено версайско редене на пода. Всъщност имаме много текстури, целият интериор е изключително динамичен, пълен с привличащи вниманието неща, но целта беше не да затрупваме с много, а това, което слагаме да бъде качествено и да бъде отличително и запомнящо се. Може да минеш напред. Зоната, която естествено най-малко се използва, реших да мине в самото начало на гледане на телевизия. Ние живеем във време, в което все по-малко гледаме телевизия, според мен, но пък това е някаква необходимост, която я имаме. Дивана подбрахме така, че възглавниците му, които са облегалки, да могат да се преместват и всъщност той да е едно динамично място за почивка, да можеш да гледаш навън сутрин, когато решиш да си изпиеш кафето, да можеш да гледаш, когато някой, да речем, иска да ти приготви кулинарен шедьовър от кухнята. Изобщо в 360 градусова гледка може да бъде преформатиран този диван, без да бъде преместван. Отоплението също беше предизвикателство, защото нали, всякакви видими тръби, които са ПВЦ или друг тип некрасиви, не бяха опция, така че тези три пилона, които виждате в картинката вдясно, всъщност са радиатори, които са дизайнерски продукт, така да се каже. Те са първо отопляват, но преди всичко са супер красиви. И е изненадващо всеки път, когато кажем, че всъщност това са радиаторите. Те са мобилни и биха могли да се разположат на различни места в зоната, в зависимост от това кога и как е необходимо да бъде отоплено. Използвахме всъщност, аз от предишната снимка си мислех да кажа за дограмата, което е всъщност връзката отвън навътре. Тъй като имахме шанса да участваме в подмяната на дограмата, т.е. това не беше една даденост, с която да се примирим, което значи, че от интериорна минаваме вече и малко в архитектурна посока, по артистичен начин. Всъщност тази авторска визия, така да кажа, на дограмата е взаимствана, както виждате, от купола на църквата. Там може би в последствие може да загледате, че в кулата има едни такива овални кръгли прозорчета с такива
детайли, които всъщност вплетохме в нашата вече съвременна дограма, която пък на всичкото отгоре е и много смел червен цвят. И този червен цвят ни зададе и акцента всъщност навътре, защото ние го пренесохме както към отоплителните тела, осветителни тела имаме в този цвят и нещо, което също е интериорно-архитектурен детайл в цялото пространство е, направихме интериорен прозорец вътре в банята. Така че колкото и това пространство, банята да е в центъра на помещението и разбирате, светлината почти не стига до там, да има все пак един лъч дневна светлина и всъщност тази връзка с хълма отсреща, който се вижда, когато застанеш на огледалото сутрин да се освежиш, да имаш и вдъхновението отвън, което идва, и дневната светлина. Така че над кухнята това е едно много красиво, кръгло интериорно прозорче, което също беше предизвикателство, как ще се отваря. Не са лесни в нашето съвремие тези неща да бъдат пресъздадени, но пък когато положиш усилие е много вдъхновяващо да го видиш. И това, още мъничко ще кажа тук, може би за камъка, не знам дали ще го има и в следващите снимки. Камъка на кухнята е много красив естествен кварцит, който всъщност случайно, естествено правилните неща идват в правилното време. Има всичките цветове, които ние искахме да имаме в този интериор. Има червените нишки, има зелената природа, която вкарваме по някакъв начин отвън. Естествено кафявото и сивото, което го има и в камъка, и в тухлите. Така че кухненския камък е също piece of art в цялото пространство. Може нататък да минем. Да, тук се вижда всъщност вече по-конкретно самата кухня, която е напълно функционална. Тоест имаме котлони, имаме фурна, имаме мивка, миялна машина, вграден хладилник. Всичко, което е едно съвременно домакинство, може да има нужда, но вие ще кажете, може би и накрая, за мен симбиозата между тази необходимост с красотата на цялото пространство успяхме да я постигнем, така да се каже. Тоест нямаме натрапване на някакви неща, които да пречат и да дразнат, само защото те трябва да бъдат там. Материалите страшно много естествени, естествено дърво, лен, всичко, което е близко до природата и устойчиво като дизайн, го вплетохме в този интериор. Тук се вижда по-хубаво и красивото прозорче. Като предизвикателство ще кажа също за осветителните тела, защото ние имаме един много голям, много висок таван, една височина от 4 метра и мъничко нагоре, което предвид това, че не можем и не искаме да имаме видими кабели и да преосветяваме пространството, трябваше да бъдем много изобретателни как съвременно предлаганите осветителни тела да бъдат вплетени в тази височина, така че да имаме и осветеност. Всъщност самите осветителни тела ги преправяхме и поръчвахме с много по-дълги кабели, за да могат да покрият тази височина. Разбира се, изобретателните майстори, на които не може да не отдадем чест, защото без да има някой, който да се хване да го свърши това нещо, сме за никъде. Така че, особено това тяло, което върви всъщност по арката, то беше буквално хендмейд на място с 10 метра кабел и самите осветители отдолу, така че да пасне по дъгата. Но че се получи се. Имаме по-близък план на кухнята, която също е естествена, масивна дървесина. Използвахме масла вместо полиуретанови бои, за да може да остане видима структурата на дървото, за да се усеща присъствието му, макар и то да е тонирано в черен цвят. Продължаваме нататък и идваме към интересната зона за сън. Тук имаме и нещо, което е допълнение към нашето творчество, творчеството на Ганчо Ганчев. Това е всъщност
Той е за художник, че е художник, предполагам, да, се досещате, той е художник. Исках да кажа, че това е стенопис, тази дума ми обягна, защото всъщност е рисувано директно върху стената. Ако се вгледате, а пък и след малко ще видите, имаме врати, които се вписват, казва се тапетна врата, която се слива с картината. И всъщност точно до облегалката на спалнята е вратата към банята. Поиграхме си с наклоните, имахме едни огъвания вътре в банята, нищо правоъгълно, в природата няма симетрия и няма правоъгълници, така че продължихме линията с сводовете и арките и в банята. Но всъщност, за да създадем една среда на уют, все пак спалнята е интимно пространство и макар да не искаме тя да е скрита и затворена в пространството, имахме нужда малко да я преградим. Затова всъщност направихме тази библиотека, която виждате отляво, която дава това усещане за уют, за интимност в зоната за сън. И тази красива картина, която също искам да подчертая, че ние бяхме наполовина изненадани от това какво ще се случи. Харесваме творчеството му, знаем какво прави, но докато не започне да рисува един артист, не знаеш каква ще бъде картината. И всъщност тук е момента да кажа за това, че за изкуството трябва да се оставя пространство. Колкото и да се опитваме да контролираме процеса, ако искаме да получим един уникален крайен продукт, трябва да оставим и самата съдба да си свърши работата и всеки да даде от него, неговото творчество и неговият почерк. Така че той, освен че хвана цветовете на нашия интериор, без да знае какви ще бъдат акцентните, осветителни тела и всичко останало, бяхме му показали, разбира се, разни визуализации и картинки, но все пак това е много масивна арт-инсталация, така да се каже, в нашия интериор, която се свърза с всичко по перфектен начин. Продължаваме нататък. Да, всъщност ето тук е открехната вратата към банята. Имаме ключови контакти, които са за външен монтаж на места, където в случай имаме тук гипсокартон, нали, нямаше как иначе, са по този начин. Иначе върват с тръби кабелите, които просто потъват между тухлите и почти не се забелязват. Това е, повече разказах, така че влизаме направо в банята през тази врата. Като казах Тоскана и това вдъхновение на старата Европа и изобщо пресъздаването на тази романтика, която я има в провинциалните италианско-френски и испански градчета, всъщност бъркат се хората, че това са тапети, които сме сложили в банята. Не, това са гранитогресни плочки, функцията преди всичко, разбира се. Т.е. трябва да бъде защитена стената, да може човек да се къпа и да използва пространството без да се притеснява. Казва се фотогранитогрес, защото изобразяват едни големи... Те всъщност са 60 на 120 самите плочки, но правят тази картина от голямо пано. Средиземноморски бор, както установихме, нали, в подбора, всъщност този средиземноморски бор и тези тоскански градини ги внесохме в времето за освежаване, well-being, пространството, в което човек се регенерира, когато си е в къщи. Продължаваме с нашите артистични, така да се каже, детайли от сорта на лимоните, които присъстват чрез керамиката в банята. Изобщо една атмосфера, пресъздадена в тази иначе нужна и необходима среда, която всяко едно жилище трябва да има, но по един начин, в който да се чувстваш на баня, ама не като на баня, като на спа всеки ден вкъщи. Всъщност, да, още нещо много интересно. Търсихме начини да подчертаваме свода и тухлите и пак тази осветеност, нали, играта с светлина беше един от начините и всъщност ето на дясната снимка може да видите. Имаме LED светлина, която е скрита зад, използвахме това разширение вече при овала, скрита зад плочките, която пък осветява по много интересен начин тухления свод. Даваме нататък. Всъщност сега към края се връщаме към началото, защото това е първото нещо, което вижда човек, когато влезне в това пространство, входното предверие.
Тук всъщност отдясно прозорците гледат към Велчо Джамджията и има едни изключително красиви, ценни и сигурно и те са на 200 години, гранитни блокове, които са част от прозорците. Така е строена фасадата. И всъщност това, което ние направихме, е да ги подчертаем, да ги почистим, да ги импрегнираме и да внесем тази история, това изкуство вътре в интериора, така че под прозореца и над прозореца ги има тези автентични гранитни камъни. С подбора на подовите настилки, с подбора на всички материали сме се опитвали да влизаме доколкото може със съвременни изкуства, съвременни продукти да подчертаваме това, което е като историческо наследство. Трябва да имаме гардероб, но той също е доста така интересен сам по себе си, но не натрапва присъствието си. Като детайлче на този гардероб имаме много красиви дръжки. Ние си ги кръстихме Мислителят. Това е отливка, продукт, който може да се купи от пазара, но въпреки всичко съчетанието на всички неща правят цялата картинка. Така че тези малки детайли, аз ги наричам бижутата в един интериор. Когато посегнеш да хванеш дръжката на един шкаф, когато посегнеш към ключа да си светнеш лампата или към дръжката на вратата, това са бижутата на един дом, който ние докосваме всеки ден и са изключително важни и не трябва да бъдат подценявани, колкото и да е малък техния мащаб. И вече сме с поглед към изхода от нашето пространство. На предния кадър само за секунда. Тук имаме и мокро помещение, което е изключително мъничко. Пак така вратата е тапетна, т.е. трябва да се вгледате в тънката линийка на рамката на тази врата. Трябва да има пералня, сушилня, знаете, няма как без тези неща. Но всъщност цялата тази предна част е функционалната и добре така декорирана с красивият мотив от Ганчо. И вече може да отидем на собственика на дома. Той се намира в централната снимка. Той ни позволи да направим тази фотосесия, остави ни. Сложих тези няколко кадъра за финал, които са детайли от масата и стола Феликс, който ни посрещна, завесите, които също имат много интересни отковано желязо за качалки, така че да бъдат прибрани настрани, ключовете и контактите, и малките детайли. Всъщност ние работим с едно пространство, което не е никак голямо, чисто като площ. Но това всъщност беше нещото, което ни караше да мислим много за всяко едно нещо, за всеки един детайл, за това как накрая това да бъде не един жилищен интериорен проект, а едно съвременно изкуство, което може да бъде използвано. И така, това е моята презентация. Това съм аз, Миглена. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, Миглена. Миглена е интериорен дизайнер и основател на студио Шкафа.